Днес ще ви покажа как сами да програмирате стъпка по стъпка управляващата глава на омекотителя за вода EcoPerla Nexus. Преди да започнете с монтажа и настройките на омекотителя, измерете твърдостта на необработената вода с тестер за твърдост. След това затворете главният спирателен кран на водопровода. Свържете омекотителя към водопроводната инсталация. Запознайте се с инструкциите за употреба и при монтажа спазвайте всички указания. Внимавайте да не размените входа с изхода на водата. Погледнато отзад, входът се намира отляво и е обозначен с стрелки на байпаса. Изходът за отпадната вода на управляващата глава е свързан с маркуч към преливното коляно. Отводът към канализацията и предпазният преливен клапан са интегрирани. Затова към канализацията се свързва само щуцерът на корпуса чрез маркуч с диаметър 1/2 цола. Препоръчва се използването на армиран маркуч. Връзката за солевия разтвор се намира тук, в горната част на управляващата глава. Тук е и смесителят, чрез който по-късно ще се регулира желаната твърдост на изходящата вода. Връзката за солевия разтвор е фабрично свързана с резервоара за сол, който е интегрирана част от корпуса на омекотителя. След като проверите всички хидравлични връзки, подгответе омекотителя за включване към електрическата мрежа. От задната страна на управляващата глава отстранете защитата на входа и поставете буксата на адаптера. Свържете захранващия адаптер към електрически контакт, разположен в близост до системата. Да разгледаме бутоните, които се намират върху управляващата глава. Бутон Time служи за настройка на часа и минутите. Бутон Enter използваме, когато потвърждаваме и преминаваме към следващ параметър. Стрелки нагоре и надолу. Увеличаване или намаляване на стойността. Regen – стартиране на незабавна регенерация, връщане към предишен параметър или задаване на регенерация с старт 2 през нощта. А сега да преминем към програмирането. Натиснете бутон Time, за да въведете текущото време. С помощта на стрелките нагоре-надолу задайте часа и потвърдете с Enter. Повторете същото за минутите. Преминаваме към настройка на твърдостта на водата. Можете да изберете единици ppm, немски или френски градуси. Използвайте стрелките, за да изберете ppm и потвърдете с Enter, след което преминете към настройване на твърдостта на необработената вода. За да определите твърдостта на необработената вода, използвайте капков тестер за твърдост. Преобразувайте резултата от единиците, посочени на опаковката, в единици ppm. Един френски градус съответства на 10 ppm. Въведете стойността на твърдостта на водата. Използвайте стрелки нагоре-надолу, като потвърждавате желаната цифра с Enter, след това преминете към следващия параметър. По същият начин задайте твърдостта на водата, излизаща от омекотителя. Препоръчителната стойност е 60 ppm. Процесът на регулиране чрез смесителя ще бъде показан в края на видеото, но сега задайте желаната стойност за твърдостта на изходящата вода. След това задайте през колко дни да се извършва принудителна регенерация. Използвайте стрелките нагоре и надолу за увеличаване или намаляване на стойността, за да изберете 10 дни. Потвърдете с Enter и преминете към следващия параметър. Изберете часа за регенерация. По подразбиране е зададено 2 часа през нощта. Препоръчва се процесът да се извършва във време с минимална консумация на вода, защото по време на регенерация тече необработена вода. За да променяте часа, използвайте стрелките нагоре-надолу и потвърдете с Enter. От тук може да се влезе в разширени настройки, но не се препоръчва без предварителна консултация с сервис. Преминаваме към пускане на омекотителя. Започваме с обезвъздушаването. Уверете се, че байпасът е в работна позиция, за да има достъп на вода към системата. Стартирайте обезвъздушаването. Задръжте Regen за 5 секунди. Омекотителят ще премине в цикъл Brine за смукване на солев разтвор. Изчакайте управляващата глава да се настрои за съответния цикъл. На дисплея ще се появи обратно отброяване. Натиснете бутона Regen, за да преминете към цикъла на обратно промиване Backwash. След позиционирането на главата, обратното броене ще се покаже отново. Изключете захранването от контакта. Отворете крана за входяща вода към омекотителя наполовина, за да се напълни бавно бутилката му с вода. Изчакайте, докато се изведе целият въздух от бутилката. Това се познава, когато към канализацията започне да тече непрекъснат поток вода без въздушни мехурчета. След това отворете напълно входящия кран и изчакайте, докато водата, която се оттича към канализацията, стане напълно бистра. След това проверете процеса на пълнене. Включете захранващия адаптер. Главата е в позиция Backwash. Натиснете Regen, за да преминете към цикъла на изплакване. След като управляващата глава се настрои за този цикъл, натиснете отново Regen,
за да преминете към цикъла на пълнене. В този момент в резервоара за сол трябва да има вода. Изчакайте цикълът да завърши автоматично. Омекотителят ще премине в режим на работа сервис. Натиснете реджен за 5 секунди. Стартирате цикъла Брайн. Проверете дали водата се изсмуква равномерно от резервоара, без да се изтегля въздух. Проверете дали водата се изтегля от резервоара, докато достигне края на филтъра за засмукване на солев разтвор. Сега ще пристъпим към окончателното пълнене на омекотителя. Преминете отново през циклите стъпка по стъпка, като натискате и освобождавате реджен, докато достигнете цикъла на пълнене рефил. Оставете системата да изпълни напълно този цикъл. От този момент нататък ще използвате омекотена вода. Настройте твърдостта на омекотената вода. Препоръчваме да зададете стойност 6 френски градуса или 60 ppm. Смесителят се намира в горната част на задната страна на управляващата глава. С помощта на плоска отверка завъртете смесителя на 1/4 оборот обратно на часовниковата стрелка. Изчакайте няколко минути и пуснете водата от крана, за да се обнови водата в тръбите. Вземете проба от водата и измерете твърдостта из тестера за твърдост, включен в комплекта. Повтаряйте тази операция, докато постигнете желаната твърдост. Завъртането на смесителя обратно на часовниковата стрелка увеличава твърдостта на водата, а завъртането по посока на часовниковата стрелка я намалява. След като добавите таблетирана сол в резервоара, омекотителят е напълно готов за работа. Не забравяйте да проверявате редовно нивото на сол и да подменяте филтърния патрон във филтъра преди омекотителя на всеки 6 месеца. Това е всичко за днес. Благодарим ви, че изгледахте това видео. Надяваме се, че цялата информация ще ви бъде полезна. Ако имате въпроси, пишете ни в коментарите. До скоро!